Това съм аз, Ангел, и днес ще гледаме най-противния, най-ужасния, най-гнусния епизод на пълна драма. Така че, който не понася гадости, по-добре да не гледа този епизод, защото мисля, че ще му дойде малко в повече. Или доста в повече. Та все едно, нека да започваме. Приятно гледане. Беше в едно друго хъскаво шоу. За това готвачът стана водещ тук. И човече беше наистина брутален към участниците. Не само ги остави насред гората да се грижат сами за себе си, но и останаха насаме с ужасяващата голяма стъпка. Побягнаха изплашени, настана суматоха и влязоха в пълна стридепи пещера. Голяма грешка трябва да отбележа. После момичетата се признаха за победени и момчетата лагеруваха с тях. Но момичетата ги надхитриха и избягаха с всичко, включително и с достоинството им. Доказвайки отново, че готините момичета винаги бият наивните момчета. Накрая лошото момче Дънкън пое по кея на срама, оставяйки трима жадни за поражение лагерници да се пуснат в най-вълнуващото предизвикателство до сега. Не ми ли вярвате? Тогава тройно ви предизвиквам да гледате този епизод на Остров пълна драма! Притеснявам се за вас, но вече мисля си, че знам кога ще дойде моя ден голям. Искам звезда да стана и до звездите ще блестя. Победата при мен е да, на всичко съм готов за живота нов и ще мечтая. Искам звезда. Останах с последните трима. Това просто показва колко далеч можеш да стигнеш с лоши отношения. Какво толкова? Знаех, че ще стигна до края. Голям шок, а? Но не е за вярване, че странното готик момиче успя. Искаше ми се да повярвам. Мечтаех да се случи, а сега този ден най-накрая настъпи. Ядене на корем с палачинки! Да! Ще хапвам палачинки! Ще хапвам палачинки! Не се стеснявай, готин. Три думи. Ядене на корем. Ти имаш палачинки, аз имам стомак. Я! Трупай сега! О, да! За това става дума! Да, парите ще са страхотни. Но знаете ли кое ще е по-яко? Да се погрижа Хедър да загуби. За щастие се състезавам с онова куко и дебелия носорог. Затова може направо да ми дадат чека, така де. Стига, мисля, че всички знаем кой ще спечели. Палачинки, палачинки, палачинки! Ако спечеля, ще купя лагер Лаонакуа, за да го изгоря до основи и да го превърна в гробище. Палачинки, палачинки, палачинки! Когато спечеля, обмислям да имам собствен сериал. Светът през погледа на Хедър. Никога няма да спечеля. Но ако успея, ще започвам всеки ден с палачинки. Защото те са като малки слънчица, пълни с вкус на щастие. Лично аз понесох достатъчно драма за един цял живот. Така да е. Оуен е наред. Но 8 седмици с Хедър е почти толкова забавно, колкото остава пълна с развалени зъби.
Разбира се, 8 седмици с тези охлюви може да те подлудят, но поне корабът майка знае къде е Гуен сега и може да си я приберат. А Greenpeace може да извлече Оуен като опасния отпадък, какъвто си е. Но и цялото ядене на коремна палачинки в света няма да е специално без приятели, с които да споделиш. Да, късметът на Оуен му помогна да спечели няколко пъти, но ме притеснява това, че не се отпрощава от нищо. Стига да е за ядене. Забелязали ли сте колко много туалетната седалка прилича на палачинка? И е мързелив. Ленивците могат да вземат уроци от Оуен. Май ще е по-добре да изплюя това. За щастие, Гуен няма силна страна. Тя е просто отрепка с ужасен вид, отвратителен дъх и грозна коса. Силата на Хедер очевидно е в бездъния и извор на злини. Залагам се, че огромното и его ще я подхлъзне. Участници! Добре дошли на полуфиналите! Продуцентите вече не могат да измислят нормални начини да ви подлагаме на тормоз. Затова помолихме отпадналите лагерници за идеи. Оказа се, че имат много. Те ни снабдиха с още по-гадни, още по-извратени и ненормални от най-невъобразимите предизвикателства. В нашата версия на Завърти бутилката! Започваме с Изи, Трен, Колди, Джастин, Ноа, Лешона, Линдзи, Пет, Тайлър, Харолд, Диджей, Джеф, Бриджит, Дънкъм, Гъртни, Ева, Кейти и Сейди и домашно обучавания женомразец от провинцията Езикиел. Събрахме ги заедно и получихме на електризираща игра. Аз тройно те предизвиквам! Какво е това? Пети клас? Защо просто не отидем да се целуваме и натискаме в някое гадно мазе? Добра идея! Да го направим! Чао! Всеки играч на свой ред ще върти бутилката. Този, върху който спре тя, определя какво предизвикателство ще изпълните. Може да го поемете върху себе си и да спечелите еднократно отърваване или да го наложите на друг участник, като се надявате да го прецакате. А ако откажем да изпълним предизвикателството? О, не е добър избор. Всеки, който се изплаши от предизвикателството, ще бъде пратен директно на кея на срама. Ще се качи на лодката на загубеняка, няма да сяда край лагерния огън, няма да получи бомбонче и няма да спечели 100 000 долара. Еха, такава внезапна елиминация. Браво! Добре, кой е готов да се унижи пред всички пръв? О, какво пък толкова, да приключваме с това. Ето какво правим. С готвача сме се погрижили за странични залагания. Който повърне пръв, трябва да кихне 100 долара. Добре, хайде да започваме с купона. Дънкън казва: облежи подмишниците на Оуен. Гуен, можеш да изпълниш предизвикателството сама или да предизвикаш някой от конкуренцията си. Във всеки случай, някой ще ближи нечи и подмишници след малко. Аз избирам да предизвикам Хедер. Може да си представиш, че ближиш сладолет. Млъква, Йоуен! Без миризмата. Предупреждавам те. Или без космите. О, леле! Това беше толкова гадно за малко да повърна. За малко. Предизвикателството на Езикиел. Дъвчи си ногтите на краката. Бавно! Гуен! Предизвиквам Гуен! Да не се задавиш, скъпа!
бавно. Готова. Доволна ли си? Много. Просто си представям как Трент те гледа и нещо ми подсказва, че няма да има желание да те целува скоро. Ти ли го казваш, гаден дъх? Бет, повторно да сдъвчеш дъвката на Харолд. Аз ще изпълня това. Готин, това е сдъвка на дъвка. Дъвката на Харолд. Знам това, но трябва да е доста специална, щом си я пази. Плотно тяло. Деликатен плодов аромат с нотка на цитрус. Подчертано балансиран. Но, плодово. И с хрупкав пълнеж. Оуен печели първото освобождаване. За инжекция против тетанус. Ако искаш. Не, добре съм, мерси. Ще е по-трудно, отколкото смятах. Хората, че забравяха просто епизод за малко, просто толкова наистина. Доста гнусен епизод наистина, но нека да продължаваме. Сори, че спрях клипа. Както казах, ходи ви приятно гледане, ако не сте чули добре. Добре дошли отново на нашите полуфинали и състезание, което наричаме Аз тройно те предизвиквам. Гуен, ти си следваща. Пусни парче лед в бельото си и остави да се стопи. Това ли е? Аз ще го направя. Ето това се казва готина мацка с ледено отношение. Охладена от... Просто ми дай това за наградата! Мой ред. И поемам предизвикателството, каквото и да е. Хора, сега обаче ще ви кажа нещо много важно. По-добре, ако не искате, наистина да ви дойде просто да повърнете. Препоръчвам ви да не гледате тази част. Това е. Но, нека да продължаваме. Аз вече съм свикнал да я виждам. Няма да стане, няма да оставя тия неудачници да ме изпреварят. Че какво по-лошо може да се случи? Вече облизах мишниците на Оуен. Съжалявам. Млъквай, Оуен! Два пъти подред си е гадно. Предупреждавам те. Особено след като не се мия там. О! Не, че не искам. Просто забравям. Ей, този път успя да не повърнеш. Още ли се държиш? Така. Ще дадем на Хедър още малко време в реанимацията, преди да минем към следващия рунд. Вижте, готвача направи сандвичи. Яко! Хайде, Изи, давай! Да направиш специално ощипване на спяща мечка. О, звучи невероятно, Крис! Какво е специално ощипване? Здравей, господин Мечка. Аз само лекичко ще те ощипя и веднага ще си... О,
на Оуен. О, това черното между пръстите ли? Ще използвам измъкването. Добро решение! Пий подсладен коктейл от общата туалетна. Доста предизвикателно, Гуен. Ще използваш ли измъкването или ще го запазиш за още по-гадното, което предстои? Какво ще сториш? Какво ще сториш? Ще го направя! Толкова невероятно гадно! Готвачът ще го загази! Оле! Толкова е гадно! Ето! Кучешка храна. Да, бейби. Леле, съжалявам, момичета. Все получавам готините. Добре, момче, сядай. Хайде. Готин, имаш две измъквания, които да ползваш. А освен това, може да предизвикаш опонент. Да кажем, някой без измъкване. Още имаш малко желе по устните си. Иди пак си заври главата в туалетната. Няма нищо, Готин. Това го яде моето куче. Време е да разбера какво пропускам. Вкусна месо. Добре де. Хора, това е обаче сега в най-любимата част. Тук, където Крис говори, просто ми е доста смешно. Чуйте сега. Това беше толкова гадно! Има ли нещо, което тя ненормалните няма да направят? И Оуен има 20 награди. Да, бейби! Гуен и Хедър са нарадно, но не се тревожете. Има още с какво да повдигнем мотивацията. Ако ми помогнеш да отстраним Хедър, ще поделя печалбата си с теб. Ами ако не спечелиш? Ами ако ти дам кутия понички? Дамата излиза с гореща оферта. Дадено! Искам да дам половината си награди! О, ами... Добре, ама сигурен ли си? Ехо, какви са тия заговори? Това е напълно нечестно. Прегледай си правилата и намери въпросното нещо. Очевидно са се наговорили да ме прецакат в играта. Трябва да има правило против тези неща. Съжалявам, такива са правилата. Няма нищо против това. Няма! Пасирано пюре от тайно ястие на готвача. Онче, бонче, избирам Хедър.
почивка. Няма начин Линдзи да измисли нещо гадно. О, това определено няма да ти хареса. Косата ти ще бъде обръсната от готвача. Моля? Линдзи, супер! Е, какво решаваш, Хедър? Ще изпълниш ли предизвикателството? Или тръгваш по кея на срама? Случай. Изглежда, че Хедър отпада. Как ви ги говориш сега? Той ми обръсна главата. Вярно, но ти всъщност не прие предизвикателството. Ако беше приела, пак ще да си с гола глава, но поне щеше да си в играта. Това си беше гадно. Много гадно. Точно така, много е объркано, но сигурно е това. Ти губиш, те печелят. Страхотно! Спечелихме, спечелихме! Добре, но ще се разправяте с адвокатите ми. Да, да, знам, пътуването ще е дълго. Дълго пътуване до съда, където ще те съдя за всичко, което се сетя. И накрая останаха те. Гледайте след... Хора, това е краят. И наистина, просто ако някой е повърнал или нещо да ми е било гадно, просто дръпши да в коментарите и да лайк на видеото. И то се благодаря за канала, за да се скабаката.